Пускай, бе! Изплю го. Ако не вярвате, ето го изплюто е. Брат, ужасно горчиво е. 5 секунди държа без да падне. Гледай сега. Едно рече 6 секунди. Едно рече 8 секунди, брат, рекорд световен. Днес ще ви покажа стойка на глава. Нея изпълнявайте, ако имате проблеми с високото кръвно налягане. О, тик, бой, тик! Химстик! Ще го направя втора път, ако искате. Химстик, бро! Тик, тик, тик. Трети път. Трети път. Ще бъдеш разбит! Мразя лъжци. Мразя ги. Ще те изсипя. Ще бъдеш изсипан просто. До вас идвам в Сърбия и те бръмча. На място. Okay, if I get banned, fuck you. Holy sh... Oh! Майко! Майка ти искам да й пожелая да я блъсни тири свето и баща да отиде да целуни студена, разбираш ли? И да дойдете да те наебе в ушите, курва мръсна! Ей, путко! Пичак, виж го бе! Той ще бил, това е ме гледам мене, ме брат! Я да се изхрача, аз съм на тебе в устата, бе. Как да изказваш желание да игра тази игра, бе, човек? Как да има желанието? Как? Моля те не... Аре. Това е дивизия с... Тирбушон 3. Коркова тапка. Буку. Му оцели през стената, бе, майка ти да умре! Виждаш ли го, бе, паляк? Да ти еба майката, палячо! Ще ти еба и оръжията, брате. Нито едно оръжие в тази тъпата игра, брат. От цяла къща 3-6, брате, 2 емки. 2 емки, брате, гледа риде плой. Опрете си спалмулта и букуци. Epic Games ли сте, какви сте? Ще ви еба путката майна. Наркомани, долни и сипани. Стига, бе!